В УНСС на една група студенти им дали много сложно домашно и сега един се чудил как ще го направи това домашно, па такъв се обърнал към колежката и казал: моли да дойда при тебе да помогнеш, нали, да удариш едно рамо, да направим домашното. Да, казала няма ядове, отишли са в нейната квартира, почнали да правят домашното, обаче много се забавили и станало са късно вечерта. И он е такъв я питал: мога ли да остана да пренощувам при тебе сега? Стана много късно, така няма как да си тръгна. Ти лук ли си, бе, само едно легло, няма как. Спокойно, бе, ще легнеме напреко, ще опъна едно въже по средата и никой няма да го прескача цела нощ. И та казала добре и така и направили. Сутринта стават, тръгнали заедно за лекции, ходят и сега това видел една градина цялата с рози. Погледнал е такъв и казал: искаш ли да прескоча оградата и да ти направя един букет от рози? А та го погледнала и казала: букет от рози, то цяла вечер не мога прескочи едно въже, са букет от рози.